Моля, обърнете внимание на мен. Донесох ви едно сладко зайче. То също носи розова шапка. Само най-добрите от вас ще го получат, така че хайде, рисувайте. Омъжи се за граматика. Вече е започнал да рисува. Ах, да, ти си такъв, Бен. Продължавай и си губи времето. Аз ще направя най-добрата рисунка от всички. Зайкът ще спечели. Толкова яко! Хайде. Напръскай го! Какво? И е готово! Какво правиш? Хей, как успя да плиснеш това? Добре, ще нарисувам и аз зайче. Сладки, малки неща ми напомнят за нещо. Но не харесвам розов цвят. Ще го нарисувам в синьо. Сега, трябва да добавиш малко вода също. Тогава всичко трябва да се събере, нали? Не забравяй за очите. И ето я водата. Какво правиш? Ах, аз също правя зайче. Моето зайче ще стане супер сладко и толкова красиво, колкото съм и аз. Макар че зайчето ще бъде малко по-далеч от мен, мисля, че ще го направя супер красиво. Какво? Излиза наистина красиво. Аз разбирам. Ние сме в рисунката на Джейн. Леко отвийте пулверизатора, напълнете го с вода. О, не! Как се случи това? Ах, Бен, ти ли го направи? Сега съм ядосана на теб. Хора, времето тик-так. Покажете ми работите. Горе-долу, Мери. А ти, Джейн? О, това е ужасно. Добре, Бен. О, каква красота. Определено заслужаваш да вземеш зайчето за себе си. Запази гордостта. Страхотно! О, благодаря, спечелих. Имам нещо за вас. Вижте моркови. Освежете се. Стил Кул, имам нова изненада за теб. Огромен мармаладен хот-дог. Виждам в горящите ти очи, че нямаш търпение да започнеш. Хайде! Ох, добре. Художествена живопис. Това е любимият ми начин на рисуване. Защо тестото не излиза? Хайде! Навън! О, не! Покрит съм с черно тесто. Какво правиш, Рисувам Бен? контура и сега отцветявам хот-дога си. Точно така, знам как да разваля твоята картина. Виж. Но нека добавим малко топлина. О, Нищо. Продължавай. Сега ще започна да рисувам. Но ще Моя го карам като истински Прави го по шампион. оригиналния начин с филтър. Какво имаш там? Някакви драсканици. По-добре погледни моето произведение на изкуството и кулинарията. Мери, какво чудесно. правиш? Аз Хот-догите правя, отделно. реших да направя триизмерен рисунък на съставките на един готвач. Добре, Мери е странна. Джейн, покажи ми какво имаш. О, рисунката е така, но идеята се одобрява. И аз ще го обърна. Какво? Какво защо става? не се получи? Изключи ли печката? Ти си лошия. Говоря с теб. Добре? Какво правиш? Да виж, перфектно. 300-дименсионално хот-догче. О, хайде де! Всичко стърчи. Ох, хайде. Времето изтече, хора. Покажете О, ми Джейн, работата си. Мери? Не е това, което исках. А ти, Бен? Ужасна! О, това е перфектен хот-дог. Определено заслужаваш хот-дог с мармалад за себе си. Наслади се на наградата си. Накрая. О, студент. Вино. И при това толкова добро. О, бях толкова вкусно. гладна. Внимавай, Да го Мери. нося ли на среща с Боб? Каква очарователна рокля! Харесва ли ви? Тогава съжалявам, но това не е награда за вас. Времето тече. По дяволите. Кой измисли тези дрес-кодове? Вече дори не искам да го рисувам. Дали Шеймъс се опитва да изгори нещо на дървото? Добре. Оказва се, че е така. Момичетата не разбират изкуството на горене върху дърво. Имам малко време да играя. Добре, да започваме. Имам една идея. Ще изгоря малко месо. Аз съм напълно професионалист в изгарянето. Брат ми го направи, баща ми го направи, дядо, прадядо, прапрадядо. Мисля, че схващаш. Добре, чудесно. Аз съм майстор. Погледни самолета ми. Татко, какво правиш? О, Заед си, човече. но е О, готино. о. Погледни, добре ли? Така ли?
Хайде, аз мога да го направя за теб. Това не е проблем. Благодаря. Лесно е. Хайде да нарисуваме рокля. Това е като детска игра. Някои от детайлите. И почти сме готови. Ето, Мери. Благодаря ти, Бен! Времето почти изтича. Хора, покажете ми работата си. Това не е мое. О, Бен, свърши страхотна работа. Роклята, а ти, Мери? Не направих нищо. Добре. Да, изобщо не изглежда добре. Ти си тази, която спечели. Изненадващо. Не, това не е мое, това е на Мери. Хайде, не бъди срамежлив. Какво? Хайде, не ми се смей. Имам нова награда. Как ти харесва този бомбон? Докато чакаш, ще се освежа малко със сладки. Нямаш нищо против, нали? Вкусно, имам сникърс. Времето минава, момчета. Толкова вкусно. Хайде, нарисувай си Твоите картини. О, ей! Виж нокътя ми! Имам... Женен ли си? Бен. Всъщност Разсейващо съм е. заед. Нарочно Не ме ускорих занимавай. записа. Сухо, плътно и гладко. И автоматът ще бъде мой. Виж, знам как да изсуша. Ах, о, леле. О, не, Бен! Опа, съжалявам. Не исках. Добре, знам как да рисувам. Просто ще очертая контура и после. Действай! Трябва да Какво сме прави по-бързи. той? Времето Айде, изтече. стига. Какво? Клас! Времето изтече. О, Мери, какво е това? Съжалявам. А ти, Джейн. Добре, перфектно. А ти, Бен? Това е просто пържено рис. Да, взех машината за вода. Ето, готово. Толкова е яко. Сега имам всички тези бомбони. Хайде, ела при татко. О, хайде. Искам този. Перфектно. Имам плодове. Ето, заповядай. Дай ми Какво? малко, моля те, Бен. Моля? Добре. Добре. Да. Благодаря, Бен. Това вкусно. Да, киткат, Добре. любимият ми. Ето ти, Мери. Какво? Защо? Благодаря. Защо не работи сега? Хайде. Глупава машина. Благодаря ви, момичета. Трябва да намерим ключа, за да излезем от тук. Толкова е страшно. О, какво е това? Това са сейфове с заключалки. Какво има там? Виж, на тази кутия е нарисуван ключ. Нека да видим. Страхотна идея! Ще взема ключа сега! О, какво се движи там? Ах, намерих го! Това е ужасно! Това са червеи! Поне намерих ключа! Добре. Да видим какво има вътре! Загадката е толкова интригуваща! Кой се осмели да ме безпокои? Там има крещяща глава! Ще се справя с това. Не! Затвори вратата. О, Мия, защити ме. Казах ти! О, виж! Кутията е обновена! Хайде да разберем какво има вътре сега! О, боже мой! Някак си съм заинтересован, но ме е страх. О, не ме яш. О, създание, съжалявам, но имам нужда от ключа. Нека видим. Може би там? Очарователно. О, ето го. Добре да отворим този сейф. Имам усещането, че ще има нещо яко. О, не! Как ти харесва такова кутия, Дан? Хареса ли ти? Определено би избрал сейф с шега. По-добре погледни кутията. Отново е актуализирана. Ще разбера какво има вътре. Какво? О, има нещо странно. Нещо хлъзгаво. О, надявам се да не е сопол. О, моля те. О, намерих ключа.
ключа! Ето го! Гадост! Ах, отвратително! Добре, каквото и да е, нека отворим сейфа! Какво има там? О, не! Атакуват ме прилепи! Дан, погледни! Кутията! О, хайде, ще го отворим сега! Какво има вътре? О, малка количка! Колко сладко! О, и там има... Ах, малък скелет! О, махни го! О, кутията отново е актуализирана! Да го направим! Добре, мой ред! Какво има там? Нещо меко и като че ли с форма на квадрат. Мисля, че ключът е вътре. Да започваме! О, толкова е трудно! Ах, о, хайде! Мога да го направя? О, да! Още малко! Ура! Ето ключа! Ръцете ми са толкова хлъзгави! Да видим! О, не! Там! Помогни! О, ще бъда завлечен в ада! Няма да го позволя. О, добре. Всичко наред ли е? Не. Не искам да го отворя. Добре. Да видим. О, не. О, аз страхувам се от плъхове. Определено ги разпознавам. О, не ме хапи. О, мисля, че виждам ключа. О, не. О, това е плъх. Добре. Трябва да намерим ключа. О, да. Добре. Ето го! Добре. Хайде да я отворим сега! О, това кръв ли е? О, не! Защо е червено? Това кръв ли е? О, страхувам се! Мия, хайде, събуди се! Свястай се! Ти си следващият! Добре, няма проблем! Добре! Определено не би трябвало да има нещо гадно вътре! Надявам се! О, нещо кръгло и еластично! Чувствам се, като че ли отварям нечия глава! Добре! Да видим! Всъщност май ми харесва! Ето го ключът! Трябва да отворим сейфа възможно най-скоро! Какво има вътре? О, някакъв бутон! Дан, можеш ли да го натиснеш? По-добре ти! Добре, гледай какво става! О, Боже, Дан! Какво е това? Цял съм покрит с някаква течност. Надявам се да е шоколад! О, Дан! О! Добре, отвори го! Толкова се радвам! Добре, нека видим какво има вътре. Така че нещо се движи. О, но къде е ключът? О, някъде е наблизо. Това е супер голям паяк! Той ще ме изяде! О, махай се! О, мисля, че успях да се отърва от него! Беше страшно! Мия, хайде! О, отново? Още колко време? Надявам се да не е някой чудовище! Ох, защо има нещо гадно? Добре, гадост. нека се съсредоточим върху ключа. Напомня ми за Акита. Колко отвратително! Няма миризма! Това вече е добре! О, намерих ключа! Не е това, което си мислех! Това е шоколад! Колко вкусно! Нека отворим сейфа! Там определено ще има ключ! Да! Нека да видим! О, казах ти! Вау! Какво има вътре? Мия, има ключ! Можем да излезем най-накрая! Ура! Преминахме това зловещо предизвикателство! Да излизаме! Искам да го забравя!
Добре, пасва ли ключът? Ура! Да бягаме! Бебето вече завършва рисунката си. Какво искаш да ядеш? О, иска палачинки. Ще ги направиш ли за нея? Всички готови ли са? Енит, не разхищавай тестото. Така, Уенсди е готова. А баба? Тя е готова. Ние. Да започваме. И така, моето тесто е готово. Знаех, че ще трябва да направя моите фирмени палачинки. Сега да направим куп и да нахраним моята обичана внучка. Какъв аромат. Вуаля! Готово! Сега ще добавим нещо сладко, за да се хареса на бебето. Да добавим любимия ми кленов сироп и още масло отгоре. А аз ще имам палачинки дъга. Оказва се, че имам тесто с всички цветове на дъгата. О, синьо, хайде, излей се. Ало? Ало? Ох, целия съм покрит с тесто. Всичко е наред, не се притеснявай. Ще го избърша сега. Готова съм да продължа с готвенето. Ето, първата палачинка. Перфектна. Каква е дъгата без еднорог, нали? О, свърших. Бабо, какво мислиш? Ура! Какво ти има? О, не мога да намеря черната си боя. О, не е тука. Нещо? О, вече сте тук. И ми донесохте боята. Благодаря. Чудесно. Къпнете няколко капки и сме готови. Сега слагаме боята в спринцовката. Толкова е по-удобно да се рисува по този начин. Сега правя ужасна, страшна паяжина. И паяк. О, колко сладко! Толкова вкусно. Виж тези паяци. Декорирай чинията с прясна кръв. О, сироп от ягоди имам предвид. Разпъни мрежата и моите сладки паяци. Шедьовър. Леле, Уенсди. Стана страшно и вкусно. Вкусно, нали? Толкова апетитно. Всички готови ли сте? Бебе, опитай го скоро, докато е топло. И така, какво имаме тук? Колко е красиво всичко! О, това са истински паяци? О, вкусотийки! О, това е палачинка! Уенсдей отново реши да ме изплаши. Може би ще е по-вкусно, отколкото изглежда. Паяците са сладки и изобщо не страшни, когато са ядливи. Вкусно! Какво следва? О, цяла купчина палачинки с сироп. Ще бъде вкусно. Трябва да опитаме. Вкусно, сладко. Вкусно. Какво следва? О, това е палачинка, еднорог и дъга. Ха! Юху, излети нагоре, моето еднорогче, и лети право в устата ми. Магическо. Добре. Палачинките еднорог взимат победата. Поздравления. Енит, поздравления. Искам пържени картофи. Ще ги направиш ли за мен? Толкова съм гладен. О, миличко, не се тревожи. В кухнята работят професионалисти с опит. Да, бабо? Да, точно така. Какво става? Ох, хайде де. Всички сме покрити с обелки. Може ли да си по-внимателна? О, Енит, слънчице. Може ли да си по-внимателна? О, ти си толкова сладка. Имаш ли нужда от помощ? Добре, нека го извадим. Виждаш ли? Благодаря, бабо. Сега ще го нарежа със специален нож. Виж какъв красив картоф къдрав. Една щура идея ми дойде на ум. Искам да направя отцветени картофи. Не е ли готино? Ще направя готини, разноцветни картофи. Виж, бебето определено още не ги е видяло. Готови ли сме? Сега трябва да ги изпържим. Още малко масло. Сега. Нека ги изпържим. Готино, нали? Толкова е лесно за мен. Мисля, че скоро ще стана готвач. Представи си ме с шапка на готвач. О, ами ако е с цветовете на дъгата? О, картофите ми са готови. Енит, много си добра. Получи се много добре. Вече пържа и моите картофи.
Взех обикновени картофи, не отцветени, но също много вкусни и хрупкави. Ах, трудно е да се спре. Нека налеем малко кетчъп. Ах, вкусно. А моите картофи също вече са готови. Може да ги извадиш. Сега ще ги отцветя. Опа, малко се изцапах. Черното ми отива, разбира се, но още не съм готов за нов стил. Исках да боядисам картофите черни, не себе си. Имам истински картофи от горещия ад. Сега остава само да направя финалния... обкосване. Ами... Ти не мислеше, че ще бъде само черни картофи, нали? Това е Клаус. Скъпа, картофите са готови. Вау, какъв красив картоф! И Уенсди отново реши да ме изплаши, но вече не се страхувам. Това е купчина картофи. Вау, супер вкусно! Не мога да спра. Ах, а какво имаме тука? О, това е обикновен картоф с кетчуп, но и това не е лошо. Много, много, много вкусно. Изключително вкусно. Да. Но това веднага привлича много внимание. Това са дъгови пържени картофки. Виждам това само в сънищата си. Зъбите ми са отцветени, виж. Сита съм. Но дъговите картофи ще спечелят. Енит отново спечели. Поздравления, добре направено. Бебето вече завършва рисунката. Какво е този път? Тя иска бургер. Вау, всички ли са готови? Разбира се, че сме готови. Ще направя най-добрия бургер в живота на бебето. Сега, изпържи питките, добави сладък домат, задължително нарязан на кръгчета и разбира се, кайма. Много е важно да направим кюфтета от каймата. Така че можете да започнете да търкаляте котлета. Питка, зелена салата, свежа, сочна кюфте отгоре, сирене, домат и питката покрива всичко. Ура! Имам всичко готово. О, хайде! Енит, това е просто сандвич. Не ме хвали. И така, имам и аз идея. Тези питки изглеждат толкова, добре, но аз ще взема нещо по-вкусно. Поничка, ще добавя ягодов сироп отгоре, сладък. В моя бургер главното е много сладки неща. Бебето обожава всичко кисело, сладко и вкусно. Ще го направя. Да. Бомбоните са най-важното нещо. Добре. Така че остана само да добавя маршмелоу. Вкусно. Колко вкусно и сладко. Да. О, искам сам да изям захарната бомба. Покри го. Готово. Вау. О, така тук са готови моите черни хлебчета. Сега ще сложим кашкавъл върху него. Плоско парче червено месо. Имаме нужда от още кашкавъл и повече кръв. Това е, нали? Кетчуп. Така че сега можеш да го покриеш с още едно хлебче. И не забравяйте довършителните щрихи, чипсовете, но не за мен. За бургера, те ще служат като периферия за моя чудовищен бургер. Финг, нуждая се от помощта ти. Да, хайде. Той дори няма да те изяде. Той дори няма уста. Искаш ли да вземеш моите очи от мармалад? Хей, толкова много ги исках. Благодаря, Финг. Вземи мармаладените очи. Подхожда ти на теб, но в момента ми трябват повече за бургера. Имам ужасно сладък бургер. Готов ли си за дегустацията? Бургерите изглеждат страхотно. С кой да започна? О, ще започна с този странен. Забавен е, и много вкусен. Хубаво. Какво следва? О, да. Този бургер изглежда сякаш съм го рисувал. Трябва определено да е добър. Пробваме. Лук? Не обичам лук. Няма да го пробвам отново. Какво ти става? О, наистина.
Добре, това ли е сладък бургер от Енит? О, толкова готин, толкова сладък и вкусен. Не мога да избера. Хайде. Победата отива при Уенсди. Дори мармаладови очи отгоре. Обичам го. Уенсди, поздравления. Това прави ли те щастлива? Вау! Хайде, Уенсди, усмихни се по-широко с зъбите си. Добре, имаш толкова красива усмивка. Искам какао. Ще ми го направиш ли? Всички готови ли са? Страхотно. Надявам се всичко да бъде вкусно и бебето да го хареса. Кой ще започне? Ах, сега ще смеся какао и мляко в тенджера. Трябва да стане супер вкусно. Нека добавим малко шоколад. Шоколадова напитка. Така че моето какао може да бъде само в чаша с моя лице. Така е по-добре. Нека всички знаят кой е номер едно тук. Бабо, ти наистина си най-добрата, но определено ще направя какао не по-лошо от твоето. Намерих много вкусни шоколадови бомбони. Сега ще добавя захар в тигана и, разбира се, съвсем малко захар, нали? Не те слушам, бабо. Добре, трябва ни малко мляко. О, хайде, отвори се. Ох, излях малко, но няма проблем. Има достатъчно за какао. Добре, не мога да го оставя само бяло. Сега ще добавим малко оцветител. Изглежда толкова красиво. И жълтия крем ще е полезен. Сега ще направим вкусни ивици. И няма да забравяме за ярките пръски. И нека го залеем с нашето какао. Готино, нали? Мисля, че е просто супер. Бебето ще бъде възхитено. Още сладки и украси. Как ти звучи това? Ей! Готино! Сламка с дъга! Готов съм! О, вещ! Видял ли си тази цветна лудост? С кого само работя до мен? Мисля, че разбираш какво какао ще направя. О, налей какао тъмно като масло в любимата ми чаша. Добавете ярки орнаменти и червеи. Но, мармаладени червеи. Няма да плашим много. Готови ли сте? Когато всички са готови, тогава пробваме. Пепче, готово ли си? О, да. Аз винаги съм готов. Всичко изглежда много апетитно. Това какао е толкова ярко. Определено е приготвено от Енит. Вкусно. О, това е какаото на моята обичана баба. Погледни чашата. Какаото от баба винаги е вкусно. О, пак е сряда. Любими черепи. Да го пробваме. Мармалади и какао. Те са вкусни, но трябва да избера едно нещо и избирам това.